И здравейте хора, днес ще се возиме в Чавдар 130. Сега се качваме. Ето го. Се качваме. Ще се возиме. Влаза в Национален музей. Ето го. Това ще се качим ли да се... Новата ретро линия. Се вижда. Смолницата не знам защо не се вижда. И ще се включим, когато вече ще тръгва. Качваме се на кабината. Ето тук всякакви бутони. Слизаме. Сега ще му чуем двигателя. Ето тук. И се вижда малко. Вече да, дай се на двигателя да прекара. Ето малко клетка отгоре. Раздясало. Изглежда много така. Ето я линията. Ретро линия от площад Орлов мост през Национален дворец на културата, булевард Академик Иван Гешов на Национален музей. Където сме тук. Ето го. И това само да кажем, може би Чавдар 130. И сега май ще тръгва. Което тръгва, ще го пусна. Там минава едно ВМЦ Pro City от новите автобуси. И сега ще го видим и Чавдара, когато тръгва. Това е един от старите чавдари. Как ви отгоре. Може да ви изгледа малко, че е прилича на газов, ама не. И автобусът тръгва. Ето. И ето той завидава. Не е това края. Ето го там е Чавдара и той сега ще завие на тук да мине. Ето го. Той за нещо спря. Чавдара зави и сега ще мине. Ето го. Ето как изглежда. Двигателя му. Но и така ще. И ето малко ще тръгва. Пак линия 200. И ето тръгва.
Чао, Чавдар. Еми хора, ако ви е харесал клипа, лайк, subscribe и